Здравейте, приятели! Днеска е събота, 20. Отиваме на мотосъбор Кепилово. 3 мотора сме, 5 човека, 2 с пасажир, аз съм соло. Две Хонди и една сериозна Ямаха. Аз па съм натварил. Отиваме с една нощувка на палатки, естествено. Така. Минем да заредим. Хепито пак е с нас. Времето е прекрасно. Тук стана известно време големи жеги, пожари, за съжаление. Държавата, както винаги, е няма, когато ти трябва и хората имат нужда от нея, за съжаление. Но както и да е. Надяваме се да изкараме страхотно. В принцип нашата компания е готина. Нямаме ядове. Капка пика, весело. Разговорите ни върват много добре. Е така. Това е хора, остатъка от пожара. Под Слънчево, даже под магистралата, в момента сме на стария път Варна-Шумен. И част от пожара е стигнал до тук. А магистралата е от другата страна. Се е прехвърлило магистралата. Отгоре само също има пожар до самото село. Тук е същата работа. За съжаление. Тук е повити камъни и на другата страна посока магистралата е горело яко. Няколко дена беше страхотия.
горяха. Разбираемо е, пожарните не могат да смогат навсякъде. Тук също е горяло. Пожарникари, доброволци, какви ли не. Има хора от кооперации и така нататък са включили с техника. Ние ходим и доброволци в Владиславово да помогнем да гасим, защото така ли иначе ние живеем в него квартал. Вече хората се озлобиха до такава степен, че вече на никой не му пука за нищо. За нищо. Скапаните неуправници разцепиха народа. Просто е жалка картина. Чуят защо младите бегат навънка. Са наядоха, това е. Са наядоха, за съжаление. На предните избори ми беше за първи път да не гласувам за никого. И от тук нататък смятам да продължавам същия дух, защото не виждам кой ще промени България. Няма такъв шанс, за съжаление. Надявам се да от по-добри времена за нас. Просто всички институции да помислят за народа, а не за собствени облаги на определени хора. Да имаме такава красива държава, такава хубава природа и ние да ни я ценим. И изтрикани историята на България едва ли не. Значи аз на времето в училище сме учили съвсем друга история. Нали, може да е било комунизъм и така нататък. Хората навъзпитаваха. Учителите бяха... Всичко си беше с уважение. Дали към учители, дали към възрастни хора. Учиха на дисциплина, на уважение, на спортове. Сега няма. Тук последните години с така наречената демокрация, за което е демокрация за някои само определени хора, да се облагодетелстват максимално. Хората, останалите, страдат. И здравеопазването не беше безплатно, ученето беше безплатно. Хората имаха работа, не се притесняваха, ще останат ли без работа и така нататък. От пъти са ги събирали да работят. А тия продажници продадаха България, за съжаление. И това е. На времето, аз като почвах работа, чорбаджиите си правиха гаври. Гаври, смисълта ми, каквито условия те ти поставят, това е. Нямаш избор. Ако искаш, работи. Ако не, като ти харесва условията, стой без работа. И казват, на портала чакат. А в момента чакат. Аз съм ходил на обява за работа. 2-3 свободни места, ние се явяваме по 200 човека кандидати. А в момента кандидати няма. Защо няма? Защото така направиха. Изгониха народа. На младите на повечето не им са работи. Чакат на мама и тати. За съжаление. Не всички, но има
младежи, по мое наблюдение, които не знам. Но до някъде ние родителите сме виновни. Поне аз с моята дъщеря винаги съм се държал да бъде отговорна сама, да се взима решенията. С каквото може напъсваме, помагаме, но деца казва 70-80% тя да си взима живота в ръцете. Тя да си определя какво ще прави, как ще го прави и така. За което е окей. Така е. Просто България малко умира. За съжаление. Да не, айде малко обърна на малко политическа тема, което в принцип ги отбягвам. Даже вече гледам телевизия да не гледам. Особено новини и то фалшиви. Каквото им наредат и говорят, уж свободна журналистика, не знам какво, не знам що. Каквото им наредат, това говорят, за съжаление. Занимават с какви ли не глупости, а с живота на собствения си народ не мислят и нямат намерение да помислят за народа. Държат на изкуствено ниски заплати, за да може да сме робите на Европа. Жена ми стана няколко години, работи във Франция. И като се прибере тука и вижда за какво става на въпрос. Там работиш на часова ставка, едни пари, а тук на съвсем други. Но неща, като тежиш в магазина от първа необходимост, са по-скъпи даже от Франция. Не всичко, но повечето неща, които реално трябва за едно домакинство, за изхранване за едно семейство, там хората са облегчени максимално и ядат качествена храна, а не едем буклуци. Буквално буклуци. Ако искате, вярвайте, при няколко години донесе шоколад на Линд, нали, марка, от Франция, купен от Lidl. Тук също пробвахме, купихме от Lidl с абсолютно същата опаковка, даже беше по-скъп от там, както го е купил, но вкуса нямаше нищо общо. Беше нещо отвратително нашия, който беше тук. Гледаш ги едно към едно, обаче вкус, разлика огромна. И по-скъп. Понеже ние сме паростите на Европа, с ниски заплати, но всичко е направено изкуствено. Беден и прост народ лесно се командва. Това е. За съжаление. Всеки с някакви обещания ще оправят държавата, ще оправят това, ще оправят това и накрая оправят себе си. Пак народа, на времето имаше филм История на световете и там римски депутати
един задава въпрос да помисли ли за бедните и с извинение някои от депутатите се изправи и каза да го духат бедните. Това е. Така е. И по римско време е било така, и при нас ще е така. Стигнем малко да пообиколим, да се поразходим. В момента сме близо до Ченге. Доста първо караме тук по едно много готово пътче. В момента не още, но малко по-напред има хубави завойчета. Пътчето е тясно, не е много натварено, понеже не много хора го знаят. Но е приятно пътчето. Там долу е Дългопол. Пъчено трябва много да се внимава тук, понеже има пясъци, пръст, камъчета.
язовир Цанево, остатъка от него, който е останало. За съжаление. Беше такъв голям язовир. Какво се случи? Източиха му водата нещо и продължава да я точат ли. Там долу е стария мост. Ходили сме и друг път на него. Той беше под вода. Тия колони, тия мостови, всичко беше в вода. Не до половината. Огромен язовир. Съсипаха го. Тук отляво са чудните скали. Също се идвали. Ето ги. Страхотно място. Язовирът беше и тук пълен почти за тях. Тук нагоре на този мост също минава. Сега една малка рекичка. Останало и това е. Това всичко беше вода. Така, хващаме прохода Айтошкия. В момента сме на него. Оттам ще въртнем към Ришкия и после към Котелския. Ще си удължим доста километрите, но искаме да покараме. Сянка на тая жега е супер.